Ксанти е спокоен град в подножието на Родопите. Заради кризата и там има затворени магазини, фалирали фирми и безработни младежи. Георгио Сихара са младо семейство, което вече усеща ефекта на финансовите проблеми. Той работи в казино и е доволен, защото повечето хора на неговата възраст нямат препитание. Според съпругата му, дори бягството в чужбина не е изход. Аз работих в Германия, но не смятам пак да отида, защото там също има проблеми, както и в много други страни. Най-страшното, според Георгио Сихара, е несигурното бъдеще. За българката Татяна, обаче, кризата в Гърция не е толкова страшна. От 3 години тя работи в Порто Лагос, малък пристанищен град. Можете да снимате след малко таверните, да снимате пазара, да видите тия хора колко са зле. Таверните са пълни, търговията на пазара е на високи обороти, а гърците са недоволни, защото няма да могат да си купят трети апартамент или четвърта кола, обяснява Татяна и смята, че в България е по-зле. Имах един магазин в София на граф Игнатиев, имах 2 магазина в центъра на Пловдив и един в Хасково. С 4 магазина в българската стабилност, още веднъж казвам, аз се принудих да ги затворя тия 4 магазина и да дойда да работя в гръцката криза. Татяна смята, че гърците драматизират ситуацията. Когато една гъркиня дойде да гледа баба ви в България и вие й давате половината пенсия на тая баба, тогава вече може да кажете, че има криза в Гърция. Хората от Ксанти са на друго мнение. В града няма протести, но те са притеснени от това, което се случва в Атина. Война нямаме, но имаме проблеми с работата, проблеми с държавата. Още не знаем какво ще стане, но не мисля, че ще се стигне до война. Притеснени от несигурното бъдеще, гърците прехвърлят бизнеса си у нас. В същото време българи намират работа в Северна Гърция. Гърците бягат от нас заради по-ниските данъци. Българите заради близо 3 пъти по-високите заплати в Гърция. Това е съвременният модел на балканска криза.